Да ти кажа ли аз тебе, даскале, объркана държава, изгубен народ сме ни и берселям. Платнешки хайтуци, грабители, хайлази и некадърници са се настанили, като почнеш от най-горе, че до разсилни. На власт съм, дето е речено, не че не съм, ама ме е срам да кажа, че съм на власт. Обидно е, знаеш, за един честен човек да каже в днешно време, че е член на управляваща партия. И отдавна да съм е напуснал, ами пусто не знае човек положително кои идат след това. Едно такова объркано време. А иначе минута не стоявам. Толкова нещо съм направил за партията. Толкова тичен съм тичал и какво мислиш накрая? Взеха, че ме уволниха зимъс точно срещу Коледа. И то за какво? За два нищо и никакви колета. Изгубили си били. Абе, хей, Алан Коло, че като ви завеждам колетната служба, стражар ли съм да ви пазя денем и нощем стоките? Пък е осигурено нещо. Губи ли подателят, губи ли получателят? Нищо не губят хората. Държавата плаща. Да уволниха ме, съдеросаха ме тъкмо срещу празниците, ама не скръстих ръце, както правят някои, а като дигнах на крак всички партизани от окръга и околията и се оправих. Оправдах се и пак ме назначиха, с повишение даже. Направиха ме началник на телеграфопощенска станция в село Айляс-Ларе. Хе, в новите земи, до границата чак. Мислих, ядосвах се и приех. Чунким не можеше да ми дадат Пловдив, да речем, или Сливен, или пък в някоя митница. Ами вагабонти, бедаскале, пладнешки хайдути. Настаняват роднините си по големите градове, а заслужилите си партийни членове пращат на границата. Година и половина съм редовен член на партията им и на 7 събрания съм ходил. До края съм стоял и пак. Няма какво, свих си багажа и тръгнах. Кога пристигнах там, брате, то какво да видиш? 50 каштурки, пръснати като комунисти от полиция, под улищи и ратлини и в средата им един бордей за община и станция. И всички жители помаци. Само кметът, секретар бирникът и аз сме граждани и православни. Стоях ден, стоях два, пет, десет, ще се пукна. Няма ни ресторант, ни бирария, ни кафене. Пак аз съм стар табладжия, както ме знаеш. Гере не съм хвърлил, откакто се помня. Куфара си я нося, скокани ли пулове, но нали няма с кого да играеш. Кметът си гледа тютюните, секретарът като жена и до курчум не знае. Диарбекир беджанам, същинско заточение. 2 месеца едва ми стърпях и 207 лева приход постъпи в станцията. За 16 лева писма и марки продадох и 3 телеграми изпратих, и тя едната от мене. Обикарях баирите, скитах по реката, надничах из дворовете, ами показват ли се пустите му по бакини? Крият се като картици. Налегна ме една мъка, ще полудея. Прибера се вечер в стаята, извадя таблата, наредя пуловете, хвърля заровете, веднъж за черните, веднъж за белите. Не ще. Сладост няма. Поканих веднъж по телефона началника на станцията в село Кукуряк да дойде да поиграе. Отказа. Каних даскала да го уча, а той един бунак само декламира и песнопойка чете. Изгубен народ бе, див свят! Чакай, рекох си един ден, и вие знаете, ама и аз знам, че се дигна, че хават кърчали. Подложих се на медицински преглед, съставих един акт, платих и на хората богато, и след 2 недели получих 3 месеца отпуск. Предадох станцията на секретар бирника и си дойдох. Завчера ми изтече отпуската, ама аз пак се освидетелствувах, пак платих и сега чакам още 2 месеца отпуск. Тъй ще я карам, докато ги направя 9 месеца. А след това, Аллах керим, да ги науча аз на ред и справедливост. Да им кажа как се управлява държава и как се праща партиен член в новите земи и в помашко село.
Нали съм прав, а? Хайде сега да изиграем една табличка. Та да се позари са малко и стига да мисли за тия хайдуци и смукачи на народни блага. Две вторики ще играем само. На кутийка. Аз пуша Томасян първо. И кафетата нека влязат в сметката. Не бой се, аз няма да ги контуртисвам. Ако те е страх, може и с чашка да ги хвърлям, а? Така. Хайде. Дай, бе, момче, таблата.